двата най-добри отбора ли играха на финал според теб? Левски, Лукойл и Балкан, може би най-постоянните отбори през този сезон? Еми, щом сме били на финал, значи сме били двата най-добри отбора. Така, доста приятни сблъсъци се получиха. Мисля, че показах и двата отбора, показахме доста добър баскетбол. Напълнихме залите и мисля, че така показахме доста добро ниво, чисто баскетбол. Няма как да не те попитам за ситуацията, която си разигра в втория матч. Как ти лично видя събитията от терена? Защо се случи това? Как ви повлия на вас играчите? Как да не повлия? Смисъл такъв, неприятни сцени. Неприятни сцени, които не се случват за първ път като цяло в спорта. Но единственото странно, което беше, мисля, че което така леко ни повлия на играчите, беше това доиграване на другия ден. Което беше така доста странно да загряваш пак, както загряваш за нормален матч, в крайна сметка да играеш 3 минути. Но, да, като гледаш отстрани, и аз го гледах, да, неприятни сцени са, но пак казвам смисъл такъв. Има си хора, които отговарят за това, аз тогава го казах. И мисля, че след това така оставиха едни играчите да решаваме на терена какво ще се случва за бъдеще. В четвъртия матч баскетбол победи, поне според мен. Страхотна драма до последните секунди. Минали ви през ума, че може да загубите този матч, тъй като бяхте само на 5 секунди това да се случи? Еми, реално погледнато можехме да го загубим, но така късмета беше на наша страна. Сигурен съм, че Ицо, ако 100 пъти е така сам под коша и 100 пъти ще ги вкара, но в крайна сметка, както казах, всичко е и късмет. Аз лично бях извън терена в тази ситуация, даже не исках и да гледам. И в последния момент се обърнах и го видях Ицо под коша сам и така в главата мина, нали, пети матч, може би. Но в следващата ситуация топката излезе и ставахме шампиони. Но както, нали, ти казваш, баскетболът така беше на преден план. Започнахме малко колебливо мача, а после се умяхме и се върнахме в него и в крайна сметка победихме и станахме шампиони. Направи ми страхотно впечатление начина, по който ти отиде при публиката на Балкан. Да ги поздравиш, може би, за подкрепата. Защо го направите, и като е разбираемо за някои играчи, които са играли в Ботевград. Ти обаче не си един от тях. И все пак ти отиде да поздравиш феновете. Защо? Чисто, в смисъл, аз имам уважение към всеки един играч, към всяка една публика, въпреки че на момент нормално е да чуваш някакви такива изрази по твой адрес, където може би и ти харесват, но в крайна сметка живота на терена и живота извън терена са тотално две различни неща. Чисто от уважение хората напълниха залата и в София, и в София се опитаха да напълнят, дойдоха доста фенове. Ботевград и на двата мача, не само на двата мача, и през сезона показаха, че са така сериозна публика. Чисто уважение, в смисъл такъв, в крайна сметка мача свършва и си остава, и истинския живот е навън, извън залата. С Тинемир Маринов ли сте големите лидери на Левски? Можеш ли така да го определим, тъй като особено в финала си пролича, че когато вие сте на терена и извън него, са доста различни ситуации. Дали сме лидерите, не мога да, пак казвам, не мога да ги коментирам аз тези неща, но мисля, че всеки един в отбора в един определен момент след това сливане си намери мястото в отбора и се концентрира пряко в тази работа. Да, получи се така, че ние двамата сме, нали, основните тушконосители. Матч номер 3 изцяло, ако не беше той, нямаше да бием, поне това е моето лично мнение. В матч номер 4 пък бяха Дерио Брайант и Немания Милошевич и Омари Годул, които се нагърбиха така и те доста сериозно в много важни моменти. Така че, да, може би ние бяхме ни от основните тушконосители, по-постоянни. Но пак казвам, всички се свършиха работата и всеки един показа в доста важен момент, че е на правилното място и така допринесе за победата и за шампионската титла на отбора.